този си даваме сметка какви прекрасни традиции има България и колко е важно да ги помним и пазим. Колко е важно всеки от нас да бъде пазител на българските традиции. Днес ние тук сме се събрали, за да разкажем и покажем именно това. Да споделим заедно един незабравим момент, а именно рождения ден, нашата четвърта годишнина от основаването на българския национален фолклорен, кулинарен, извинявайте, фестивал Пъстра трапеза на гости на моя град, който ще отбележим, както знае, виждате днес в София, официалната наша столица на фестивалът за 2012 година. А сега ще дам думата на виновника за това събитие, който е тук до мен, шеф Иванов. Заповядайте. Здравейте от мене, казвам се Пеньо Иванов, ако не се познаваме с някой от вас. С тези, които се познаваме, искам да ви кажа благодаря, че отново сме се събрали заедно. Отново в София, отново да празнуваме рожден ден и отново да поставим начало на празниците на нашия хубав град, които тепърва предстоят. Само да кажа, че той фестивал си е фолклорен, така че не е голямо разминаване. Благодаря ви още веднъж за това, че сте тук. И това, което искам да ви помоля, е да не пропуснете нещо от това, което предстои, именно много интересни демонстрации на професионалната кухня, много интересния стяг в кулинарната изложба, не на последно място страхотни занаечи, които са днес тук за вас, да ви покажат това, което могат, това, което са научили от техните баби, прадядовци и тези, които искат да седнат на сянка и малко да порисуват, могат да заповядат при дечицата на пленера за детски рисунки и рецептите на баба, който тази година отново имаше участници от 26 области в страната, но и 8 държави, българчета от други страни, бяха участници тази година. Това много ме, как да кажа, развълнува, защото това показва, че тази наша инициатива се развива. Това, което може би не знаете, че ние сме инициирали вече конкурс за разказ на кулинарна тема рецептите на баба, който живот и здраве до година също ще търпи развитие. И всички, които са тук днес, искам да им обърна огромно внимание върху нашата малка лъжица, символът пазител на традициите. Днеска е официалното представяне на този, как да кажем, символ в малко по-големи размери, за да може всеки, който желая, да отиде до него, да го види, да види и една оригинална статуетка на пазител на традициите, защото може би вече се повтарям или по третвам, или по десетвам, когато казвам, че всеки българин е пазител на традициите, може би някой е улисани в ежедневието, да кажем, че не му обръща толкова голямо внимание, но аз съм сигурен, че винаги могат да направят и още нещо в тази посока. Тази статуетка, която виждате тук, е на ваше разположение, за да може да застанете, да си направите една хубава снимка с нея и не на последно място с две трокатка, които са номинирани за пазител на традицията във Фолклор Млади 2010 година. Да не взимам думата на водещата, защото... Малко искаш да ми вземеш пътите. Тя изглежда много добричка, но да не провокирам. Благодаря ви още веднъж за това, че сте тук и да си пожелаем едно много хубаво и много весело празненство. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Може да оставите при моя колега микрофона.